пространство получава Любо Генчев. Ето колко опасен за тези контри на Монтана. Генчев продължава да владее Любомир Генчев. Спряне трябваше може би по-рано да потърси комбинация. Дава неговите отборници в добра позиция. И... Светослав Дяков. Още една отлична намеса на Марк Клок. На Черноморе, които нямаха време за такъв, след като инкасираха попадението. Лично влизане на Клок. Живко Петков с топката. Изстрел на Петков. Аут. Живко Петков, който се на срещата, особено болезнено за отбора, който евентуално би го инкасирал. Тактическо нарушение на Марк Клок, за което ще получи жълт картон. Адамович умудрился мяч задержать, именно пришел уже на правый фланг. Вездесущ сегодня Ненад. Быков здесь помогает, пытается Адамовичу. В общем, наши мяч теряют, и его подхватывает Мартин Бур. Райков, как всегда, на левом фланге активен. Здорово, корпус подставлен был нашим футболистом. Можно играть, не нужно болгарину там долго лежать на траве у Доджи. Ай, как здорово, пятка играет на парк. Чиста игра този път на Марк Клок. Един изключително амбициозен специалист е той. Венков. Марк Клок взаимодейства с Паланков. Добре задържа топката Паланков. Бурабява веднага се открива. Няма да свали. Паланков. Марк Клок. Матия Куриор. Веднага тръгва на спринт през зоната на Пламен Крумов, се развива атаката на Черноморе. Баре отклонява към Борабя. Марк Клок, Венков е свободен, получава. Куриор. Клок. Тоца Монтанския, Танас Илиев. Продължава да бъде Илиев. Забави се, изпусна момента, в който да подаде. Логично загуби притежанието на топката. Ето това удобна възможност, ако Варен се прелеят бързо от защита в атака, защото нищо не се получи и тук, тъй като Генчев остана под топката. Това са в момента Монтанци, защото и Попов е извън игра. Минчев се завърна. Христо Иванов. Мехди Борабия. Към Куриор. Че Матия Куриор е в положение на засада. Правилно решение на съдийския щаб. Михаил Венков. Марк Клок. Създава футболисти на Монтана, се предвори Сартапия, Марк Клок. И сега участва при изграждането на атаката на Черно море. Билян Бижев. Добър рейд на Билян Бижев. Наказателното поле има. Кулибали взе високата топка. Христо Иванов, това мисля, че е един от основните претенденти за футболист на матча, когато отборът изостава в резултата с 0 на 1. Марчин Бурхарт. Клок. Борабя. Куриор. Отново Борабя и пак Куриор. На Черно море. Познато място за Живко Петков, който е израснал тук в Бургас. И на този стадион, в квартал, в началото на този. Сега обаче е възможност за Живко Петков на свой ред да се пребори за титулярно място, след като получава доверието на Никола Спасов. Физическа гледна точка, ако щете, защото в 11-те двубоя
между Лудогорец и Черно море, откакто Лудогорец влезе в А-група през 2011 година. Тимът има само... Поне от феновете на Черно море, разбира се. Кишада не успя да намери Вандерсон. Топката бе отнета отново от Марк Клок, а след това Мехди Бурабия към Матиас Куриор. Лошо си поведе. Грешка на Марселиньо. Нищо интересно от него през второто полувреме. Няколко добри хрумвания през първата част. Той се позагуби обаче. Андреас Ванта Фланелка със сигурност ще липсва. Няма го човекът, който дава извеждащите пасове, прави опасните удари. Гради играта на Черно море. Но пък и тези, които в момента са на терена, са много опитни и са футболистите. Наред с Симеон Райков, който е играл за Левски. Юноша на сините Стефан Станчев. Буркарт. Полякът наляво към Райков. Прохаска го пресреща. Райков на Денойер, Минев. Опита да подаде на Цонев. Той като че ли получи неволен удар от страна на Паланко в лицето. Райков. Прохаска. Предугади намеренията на Райков, словашкия десен крайен защитник. Клок. Бурно атакуван от Цонев. Краев. Отнеха сините. Краев. Крайна сметка моряците овладяха. Клок. Куриор бърка с паса си към Буркарт. Сега поля. Жиньо и Хуан Варея с другите опции пред Спасов за трета смяна. Той вече извърши две. Стойчо Стоев чрез своите помощници още не посяга към пейката, на която са вратар Александър Любенов и Лиянов. Сега вече виждам, че Явор Вълчинов е в тренерската зона. Трета последна смяна ще извърши Никола Спасов. Хуан Варея, централният нападател, ще влезе в игра напред към Махмудов. Той успя да отклони към Боби Цонев. Загуби обаче Цонев. Стефан Станчев. Куриор. Куриор надиграва Милев. Чиф, Михаил Венков и Траян Траянов. Но при първа възможност Венков и Станчев се включат по двата фланга. Тогава Паланков стои близо до Траянов. Дал понять, что не стоит этого делать, никакого нарушения там не было. Полминуты примерно до конца первого тайма. Полетевич сыграет с Гутером, конечно, и Сампдори. Далее было два участия в Кубке УЕФА. В сезоне 8-9 годов были повержены Андорская Сан-Хулия и израильский Макаби из Нетаньи. Но затем Черноморье уступило Штутгарту. И в следующем сезоне победили моряки. Много матчей проходит в эти минуты. Обращу внимание на выступление обидчика жодинского торпеда, албанский клуб Кукеси. 0-0 пока после первого тайма. Ох, момент! Бангура не рискнул отдать голкиперу, а выбил мяч в центр поля. Болгарская команда пошла в свою атаку, но здесь Васев не поверил, что пройдет перед... Светун свой оппонент. Любо Генчев. Станислав Генчев. Това Минчев е изпреварен. Ето колко агресивни са моряците, що се касае до отнемане на топката. От друга гледна точка. Да, от това повторение вече може да се каже, че Матиас Куриор е в положение на засада. Правилно решение на съдийския щаб. Една смяна да се подготви в отбора на Черно море. За нея след малко. Венков. Пъшов. Станислав Генчев. Марк Лок за пореден път стъпила на место. Тя да отнеме. Станислав Генчев. Кулибали взе високата топка. Христо Иванов, мисля, че е един от основните претенденти за...
попытаться огорчить Чановича. Не знаю, был это психологический ход Николы Спасова или нет. Момент был у нашей команды в любом случае. И Чановичу сейчас помог кто-то из защитников. Вот уважаемый Краев. Тук не се разбра какво искаше да направи Краев. Михаил Венков отляво. Сашо Александров го няма в зоната, а Емил Нино. Защото до момента, след близо половин час от началото на срещата, ми е трудно да се сетя за грешно отиграване от Тамаро Канеца. Сега Марк Фок от нея, Мехди Бурабиян наляво, Матиас Куриор на Черно море. Двама трима в противниковата половина. Те обаче не спират да пресират противниковите футболисти и да се стига до тези на Дяков. Още веднъж много, много лесно загуби топката Марселинио. Подаване към Матиас Куриор пресече. Грешка и тактически фал, гарниран с жълт картон за Дани Кики. Имат нужда гостите да понакъсат играта. Връща в проблем, обаче в по-голяма степен като че ли за Лудогорец. Жълт картон за Жуниор Кишада за това, което стори. Днешната среща обаче не се представи добре. Сега поредно правил было у хозяев. Бещерайн пытался пяткой пробросить мяч мимо Кулибали. А сейчас аут. Нужно поторопиться нашей команде. Еще 2,5 минуты она имеет на то, чтобы... Нарушение на Диеко срещу Марк Клок. Безупречен, когато трябва да отнема топките. Много ценен е в тази зона за Никола Спасов. Марк Клок продължава да владее. Сам си изработи положението, сам излезе на позиция и сам завърши атаката на Черно море. Сам Левски не стартира толкова лошо шампионата в първите три кръга. Две равенства и една загуба. Преди 58 години, три поредни. Не так, чтобы страшно и ужасно. Станчев. Паланков. Его отборник. Пашов се справя. Стефан Станчев с глава. Марк Лок. Безупречен, когато трябва да отнема топките. Много ценен е в тази зона за Никола Спасов. Марк Лок. Треньорския щаб на Левски. Не казвам Стойчев той, защото Явор Вълчинов и Елинто Позаков в момента ръководят гостите. Ох, тук някакви футболисти в синьо претендират, че са били ударени. Махмудов сега. Траян Траянов обаче овладява. Марк Лок. Наляво за Симеон Райков. Получава Райков. Центриране забавно. Белайт чисти с главата. Траянов и Жиньо. Португалецът обаче бе доста неубедителен и бе сменен още на почивката. Днес отново промяна, като цяло достатъчно значима, защото... Развернулся, вошел в штрафную, Фатос, нет, на помощь пришел еще один полосатый и отобрал мяч. Быков столкнулся там с соперником, тем не менее, под номером 77 в игру вступил полузащитник Андреас Васев. Имя такое не совсем болгарское, а вот фамилия чисто. Размяна на грешни подавания пред централната трибуна на Тича. Не успя и Монзорол установи по-продължителен контрол върху топката. Райков отдясно. Куриор е преминал от лято, видяхте в първите срещи от 26-тия кръг.